Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате Gplay TV. Надявам се, че многото приказки на Задунг са ви били полезни. Те първо ще продължават до края на нашето предаване. Но сега съм тук с моите колеги Стак и Мени Керхай, с които ще обсъдим едно SSD, като цяло SSD-тата. И ще ви тизнем за един, така, ако може да го наречем, наш общ проект. Тъй като много от вас са хардуерни фенове, ние искаме да ви залееме с изключително много хардуерна информация, защото много от вас ни задават много въпроси за това. И решихме да заформиме, може би от следващото предаване ще почне или от последващото, вече по-професионално, защото сега просто си говорим общи приказки, един такъв сегмент, в който вие ще ни препоръчвате и ние ще ви показваме, примерно, оверклокваме процесори, примерно показваме SSD-та, видеокарти, изобщо неща, които вие се интересувате от тях, ние също се интересуваме от тях, вие обаче поради една или друга причина не може да се докоснете до тях, ние ще бъдем така вашето напътствие в новите технологии, новите неща. Като споменавам хардуер, имам предвид и всякакви миниатюрни джаджи, които повечето от вас дори може би не са подозирали, че съществуват, тъй като примерно има компютър на Intel, който е голям колкото тези два пръста. И така нататък, и така нататък. Та, ето ги момчета, тук сега ще ги видите Стак и Керхай. В общи линии тримата нърда или трите гийка, нещо такова ще го кръстиме. Трите гийка, окей. Добре. Трите гийка ще ви забъркваме тежко в нещата. Да. Стак, кажи сега, ти фърли едно око на HyperX SSD. Да, което е готино SSD, както виждате по външния му вид, доста са го барнали. Да. И между другото, някои... Нас интересува вътрешния. Да, някои от вас не знаят, обаче, че SSD-то не е задължително да се маунтне в кутията, където седат SSD-та, където седат хард дисковете. Може буквално да го сложите където искате. То е една флашка памет, нали, като цяло. Да, буквално си е флашка. И хубавото е, че примерно така с този вид може да го закачите отстрани на кутията или пък отстрани на дъното и пък на някакво място, където да се вижда повече, като си отворите кутията да покажете на приятелите си как ви свети видеокартата, например, но може да се вижда и SSD-то и някакви такива, нали, което е много хубаво от Kingston, че са го направили. Но добре, дайте да почнем по-отдалече. Защо трябва да си вземе SSD спрямо HDD? Спрямо твърд диск. Да. Нормален какво твърд диск? Е по-доброто? Значи SSD-то принципно се появяват около 2000-та година. Така. И главните предимства на SSD-та са по-малки, по-бързи, нямат механични части. Нямат движещи се. Да, нямат движещи се части. И нищо при тях няма фрагментация. Нещо, което спира работата при нормалните хард дискове, е, че с постепенно, колкото повече файлове имате, толкова по-фрагментиран става хард диска и по-трудно се търсят определени файлове. Да. Самата движеща глава реално по-трудно стига до едни други части. Да, точно. Защото, нали, както каза ти, в твърдите дискове, нормалните, има механична част, която е един четец. Така, една глава и... Точно и отдолу има ни плочи, върху които е... може да си го представите като много CD-та, едно върху друго и един четец, който ги чете. Окей, а пък SSD-то. Какво е по-различното е, че то е като една голяма флаш памет. И тази флаш памет... То си няколко флашки една до друга. Да, точно. Обаче, ако отворите едно SSD, пък прилича като RAM памет. Като цяло е... Абе, хубаво е точно заради това, че няма механична част. Имал съм даже един приятел, който ми каза, че си търси някакво SSD 128 гигабайта, например, да си го сложи в колата. И го викам, да, това е също супер яката идея, да си вържеш SSD-то в колата към радиото. Няма механични части, през която и да е дупка да минеш, няма никакъв проблем, музиката няма да спре. И така, а защо па всъщност искаме да си вземем SSD, no thanks, а не искаме да си вземем твърд диск, освен тези неща? Така, почваме от няколко неща. Примерно, хард дисковете могат да изпълняват едновременно определен брой операции. При повечето SSD-та, ако не се лъжа, започват от 50 000 индивидуални операции на секунда, което ще рече, че достъпът ви до информация към SSD-то е светкавичен в рамките на космическо количество файлове, т.е. искате едновременно да преместите супер много файлове, това се случва мигновенно на SSD-то. Реално геймерите, от гледна точка на гейминга,
главният перформанс, т.е. главната производителност, която получаваме при ползването на SSD, именно когато игрите са ни качени на SSD-то, то това са главно лоудинг таймовете, т.е. времето, за което ни зареждат игрите, е значително по-бързо. Да. Още нещо, което сетих е, че примерно при нормалните хард дискове, за да се намери един файл, нали, да кажем, операционната система знае къде е и хард диска знае къде е, но самият четец, за да се премести до там, му трябва да кажем 8 милисекунди, да, или 9 милисекунди. Време. Точно така, физическото време. Това при SSD-тата е 0,1 милисекунди. Точно заради това, когато... Заради това, че няма... Какво... Значи да, няма да нещо, което трябва да се придвижи. Освен това, нали знаем хард дисковете, примерно повечето хард дискове на лаптопите са с 5400 оборота, което е по-малко. По-стандартните за десктоп са 7200. Естествено, има и много по-бързи хард дискове, но пък те имат по-малък живот. И всичко да. Това е свързано с това въртене и движение на тази глава. Тук това нещо го нямаме. Да, да, да. И всичките тези фактори, които са обвързани с това нещо, липсват. В смисъл, да, точно. И милисекундите от това, че сменят от 7,8,9 към 0,1 милисекунди, буквално става такъв начин, че примерно Windows-а, ако ви е на SSD-то заедно с няколко игри, да кажем, Windows-а се пуска за не повече от няколко секунди. 3-4-5 секунди, примерно. Между 5 и 7 го дават, ага. По принцип. По принцип, да. А с един нормален хард диск, всички помним, че пускаш компютъра, отиваш да си правиш кафе, да си миеш зъбите. Най-лесното сравнение е за колко време си инсталирал Windows. Да, и това е много. Всички помним колко време сме инсталирали XP. XP беше поне 3 часа трябва да имаш. 40 минути ти е само инсталацията. Да, да. Мисля, и там, ти ме върна много назад, защото на XP-то трябваше да му цъкаш нещо. Yes, то посредата на инсталацията те пита нещо. Посредата на инсталацията трябва да слагаш Original Settings. Това няма нищо общо. Сетих, че 9 осмицата трябваше да правим стартъп дискета, примерно. Връщаме се назад. Добре. В общи линии не е задължително да си купувате SSD, но определено работата на вашия компютър по отношение на достъп до файлове се повишава много пъти. Да, колко точно пъти, можем ли да кажем? Спрямо едно средно SSD, спрямо едно нормално SSD и един хард диск. Може би над... Над 10 пъти ми се струва, нещо такова. Теоретично е над 10 пъти, осезаемото е поне 3-4 пъти го усещаш, че е по-бързо. В смисъл, наистина видимо има разлика, нали? Да, да. Пак казвам, че не е задължително от всеки един от вас да те първа да почва да мисли, аз трябва да смена веднага. Няма игрите да почват да ви върват на повече FPS. Няма такива неща да се случат, но всичко ще почва отварянето на всякакви неща на компютъра ви да се случва много по-бързо. И пак, това са нещата, които са инсталирали, нали, на SSD. Да. Както и, например, ще ви зареждат игрите по-бързо. Да. Което е много хубаво. Имаше още нещо, примерно, някой да кажем му е бавен лаптопа или му е бавен компютъра и си мисли, че трябва да си вземе 4-ядрен процесор, да кажем, или пък, че му трябва още RAM. Което не е така. По-скоро, вероятно, проблемът за забавянето идва от това, че компютъра не може да прочете достатъчно бързо от хард диска. И най-добрият начин това да се оправи е точно с едно SSD. И реално, според мен, апгрейда от твърд диск към SSD е най-добрият апгрейд за един компютър. В смисъл, това е първоначалното нещо, което трябва да се направи. Ако имате процесор i3 и нагоре, по-вероятно е хард диска да ви бави компютъра, отколкото нещо друго. Така че, ако нещо ви е бавно, нали, потърсете малко повече, разберете какво SSD искате точно. Между другото, тук имаме едно SSD на Kingston, новият HyperX. И е хубаво е като цяло. В смисъл, не е лош избор. Така че... Спрямо цената си е доста добър избор, като се има предвид какво друго има и се предлага на пазара. Вече са много по-достъпни. Аз си купих SSD, може би 2010-2011, където за 120 гигабайта трябваше да дадеш почти над 300 лева, ако си спомням правилно, докато в момента вече различните марки, нали, различните варианти предлагат доста достъпни SSD-та. Абсолютно, да. Също така пък, вие си преценявате, нали, колко ви е голям диска с операционната система, но повечето, в смисъл поне аз лично, сигурно и вие, ползвам един хард диск, т.е. HDD, за storage, т.е. си държа примерно филми, неща, които не ползвам толкова често, а пък нещата, които ползвам най-често, ги държа на SSD-то реално. Игрите, които играя най-много, примерно, и такива неща, да. За мога да ги аксесвам супер бързо. Да, точно. И... Да, ако сега разбирате те първа повечето от тези неща, за които говорим,
можете да намерите повече информация в сайта на Gplay в едните дни. Ще пусна ревю точно на този HyperX. Да, там вече мога да видите с каква скорост чете, с каква скорост пише. Защото точно специфичните му параметри за точно това 120 гигабайтово SSD. И ще го сравнявам с първият HyperX на Kingston, който си взех преди 3 години. Да видим как HyperX са се подобрили от преди 3 години и в момента. Така че очаквайте го в едните дни, ревю точно на този хард диск, точно какво му се случва, колко е бърз, цак-цак-цак и така нататък. Аз даже бях си инсталирал Windows-а на него за няколко дни и малко по-добре беше от старото SSD и, нали, и цифрите после го показаха. Трябва да видя, да, числата. Реално при SSD-тата така на пръв поглед трудно ще забележиш разлика. Да. Обаче, когато пуснете тестовете и видите числата, защото нали, ние ви говорим тук едно бързо, едно бавно. Пак казвам това, пак го насочвам към нашата хардуерна рубрика, защото има хора, които се интересуват малко, но достатъчно им е да разберат, това е по-добре, а това е по-зле. И стига толкова, но има хора, примерно като нас тримата, които искат да видят статистиките, числата, спрямо онова, спрямо това. Да, да. Именно заради това правим тази наша бъдеща рубрика, с която да разнищим тежките сегменти на хардуера и на да, наистина финните неща. Mm-hmm. И така ще разгледаме нещо, което доста компании го ползват като маркетинг трик. Примерно пишат 550 read и write. Секунда, да. И на теста той излиза 350. Съвсем различно. Така че ще разберете кое е най- истинското. Да, и кое е най-добре да, всъщност. Защото минали ни през ръцете, ние определено ще го изтестваме и ще ви кажем кое, как, защо. Да, точно, Кер. А всъщност, SSD-то ти току-що спомена някакви космически цифри от типа на 500 мегабайта. Така. Това с колко, например, могат да четат нормалните хардискове? Например, спрямо SSD-то. 150, 160. 150 до 200 по спецификация. Да, ако са някакво надупени. Ясно, значи с това SSD, реално, ако копирам файл върху друго SSD, да кажем, скоростта ти е, да, че теоретично 3, скоростта би трябвало да бъде към 400-500 мегабайта в секунда, което е супер. Беше... Нали, това обаче говорим за само един, за само един файл. Да, да. Не говорим за много малки файлчета, например, си копирате цялата Pictures директория върху някакъв друг хард диск. Тогава вече осъзнаемо ще е по-бързо с SSD, отколкото с нормален твърд диск. Абе да, в смисъл има да, тънки моменти при SSD-тата. Стак ще публикува това ревю съвсем скоро, за може да го видите по-детално. Да, в сайта на Gplay. Да, в нашия сайт да видите за спецификите. Естествено има много производители на SSD-та, всеки един от вас може да разгледа. Но пак отварям темата за нашото бъдещо сегментче, че може да ни пишете, Стаки също има Facebook страница, може да ни пишете за неща, които би ви било интересно да тестваме. Смисъл, от гледна точка на това, примерно, имате желание да си купите за бъдеще някакъв процесор или видеокарта, или нещо такова и искате да разберете наистина от първа ръка какво се случва, мога ли да се клоква, не мога ли да се клоква, достатъчно добра ли е тази видеокарта спрямо цена, производителност или процесор или някакво устройство или каквото и да е. Естествено, ние няма как да направим, нали, защото вие веднага ще ни залеете, но ние ще си избираме неща, които и на нас са ни интересни да ги видим и да ги пробваме. Определено, да. И така ще правим такива неща. Момчета, имате ли още нещо да казваме за SSD-тата? Ами да, че освен на Facebook може да ми пишете и в Twitter @stuckyman. Мисля, там ще е много по-лесно, отколкото във Facebook. Да. Мисля, и във Facebook имам фен страница, където може също да видите, но и в Twitter може. В Twitter. Да, всъщност и който има Twitter, сигурно и ти имаш Twitter, и ти имаш Twitter. Даже Керхай обаче няма Facebook страница, но ще поправим тази. Да, пишете му в Twitter да си направи Facebook страница. Facebook страница. Facebook страница. Facebook страница. Добре, сега ще продължим с пътя на Zynga за тестването за най-добрите слушалки до 200 лева. В общи линии тази Сиберика, тук, която е пред нас, е една от слушалките, които влизат в този тест. V3 призъмчето. Да. Добра слушалка. Хубави са, да. Даже и Мит, човекът зад всички видеа. Да, той каза, че ги ползва от известно време, изключително доволен от тях. Абсолютно. Ще пробва, ето ги слушалките, така да ги видите. Естествено, ще чуете и много неща в следващите минути за тях. Освен тези слушалки, Zynga сравнява HyperX с Cloud 2-ката и RIG 500.
и Plantronics RIG 500. Така че да, ще видите какви са неговите сравнения, какви са неговите коментари, какво мисли той за различните слушалки и в общи линии коя е най-добрата слушалка до 200 лева. Аз ми е интересно да чуя. Аз ползвам HyperX, примерно той е фен на Plantronics. Определено ще ми е интересно да чуя неговите разсъждения. Така че оставям ви в негови ръце с това видео, а вие останете с нас, защото след това продължаваме с още мега много яки работи в Gplay TV.